Противно на всеобщото мнение, повърхностно разширените вени не са само естетически проблем. В качеството си на съдов хирург, доста голяма част от пациентите, особено през топлите летни месеци, идват на преглед при мен едва след като така нареченият повърхностен естетически проблем се е превърнал в сериозен здравословен такъв и когато вените са видими даже и с невъоръжено око. Но проблемът обикновено започва много по-отрано. Женски пол, бременности, раждания, наднормено тегло или фамилна обремененост, всичко това уврежда вашите вени. Епизодична болка в областта на стъпалата или глезените, подуване, нощни крампи или лесна уморяемост и тежест след дълъг работен ден са едни от най-често срещаните оплаквания при този тип пациенти. Риска идва от там, че при изключително дълго нелечение на съответните оплаквания могат да се появят трайни промени по кожата, а дори и рани, а в по-тежките случаи дори и венозна тромбоза. Ето защо не трябва да отдавате симптомите си чисто и просто на умора, а да си запишете час за преглед при мен, доктор Домусчиева в медицински център Левитас.